Второ, законодателя преди много време още ви е дал всички възможни механизми вие да проверявате касовите бележки. Ако служител на НАП отиде и седне в един ресторант и си поръча една пица, по примера на господин Сабрутев, и му донесат пица за 12 лева, обаче бона му не е такъв какъвто трябва да бъде, данъчният служител има право по закон да запечата заведението. Да запечата заведението, ако не му издадат касов бон. Тоест, ние сме ви дали базука да се борите срещу сивата икономика, а вие искате да впрегнете обикновените хора, като вървят по ресторантите да си търсят бележките. Законът ви е дал свръхправомощия. Никъде в света сигурно го няма това, като ни трябва да скасва бележка да може да печаташ заведението. В Гърция със сигурност го няма, Гърция дет ни я хвали. Накарайте се служителите в НАП да работят, имате всички механизми по закон, не ни разгавайте тук, защото нямало осигуровки, затова сега нямало пенсии и така нататък. Вие все едно, че сега се връщате в България. Благодаря.